Здравейте! Днеска играеме на много готина игра, която е малко шантава. Примерно, гледайте полицията какво ми направи това. Казва се Need for Speed Undercover. Питах се да направя едно друго клипче. Което не се получи, защото играта просто беше много шумна. Сега не знам дали е шумна. Ако е шумна, просто пишете в коментарите. Няма да гледам този път клипа, защото има да правя много други клипове още. Или все пак по 3 на ден. За този ден мисля да направя поне 3. И затова няма да гледам клипа. Може и да го гледам малко, нали, да видя само за звука. Как се е получило. И сега ще ми кажете, като влезна да ви покажа статистиката ми, ще кажете, че съм хакер. Не съм хакер, просто нарочно съм си хакнал играта, защото аз толкова пъти съм превъртял, че ми е станало скучно, когато съм без хак. Превъртял съм с хак, без хак, половината с хак и много пъти без хак. И просто ми е станало скучно, реших да пробвам много други хакове. Сега пробвам един сейф едитор, който е много добре. Мисля да превърта играта на клипове с ето тази кола, която я виждате сега. Nissan, не знам кой се води, Nissan 240 SX SX на S13. И както виждате колко пари имам по дяволите. Имам 1 милиард 116 милиона 125 хиляди. Чакайте, че тук нещо почва да помня при мигла. Аз имам проблеми с очите, тъй че не ме съдете. Друго. Ще дам хака долу в дескрипцията. Да го теглите. Може да изтеглите играта от Замун, да се тегли, тя е reloaded, иска ви 6 гигабайта пространство. Ако ви е малко слаб компютъра по гигабайти, просто си изтеглете някаква модната кракната версия, която е много по-малко. Там, защото махат и коли, и графики и така нататък, много графиката без да може да имате по-малко коли, отколкото аз имам. Все едно съм се я купил, обаче не мога да играя с интернет. Когато я инсталирах, ми пишеше да си я купа каквото и да става. Но аз нямам Steam, не ми се тегли Steam, не ми се прави акаунт в Steam. След време може. Ще правя клипове на CS също. В първия клип, който е на Minecraft, който вече мисля, че се е сложил в YouTube. В първия клип бях казал, че ще правя игри. Ще правя видео на... ще снимам на World of Tanks, Лига, CS, на Need for Speed, на много игри. Вие може да ми казвате игри, мога да играя с вас на Minecraft. На Minecraft един сервер, който мога да ви дам моята регистрация, ако на вас не ви я приема. Ако искате втора регистрация, мога да ви дам моята. Или ако нещо във вас първата ви регистрация се е такова, може да правите каквото искате с моята регистрация, но в другите сервери това вече няма да става. Само в един сервер, който ще е така рандом. Играта ми цепи, когато правя клипове. Сега ми върви с по 16 до 19 FPS. Сам ми върви с 9 до 14. От 15 до 19, което е сега. Играта е много добре. Мене когато правя клипове, когато не правя клипове, играта изобщо не ми цепи. Виж, кажете сега, ти лъжеш такова, обаче ако искате мога да се срещнем, да направя на телефона клип, да го пусна в нета, да видите, че играта изобщо не ми цепи. Играта не е толкова тежка по графика, иска ви 1 гигабайт, даже до 2 за видеокарта. Ще игра на най-новата Need for Speed 2015. И сега което е, просто се разхождам из мапа на играта, за да разкажа какво ще правя в бъдещите дни, като снимам, нали. Това ми е втория клип.
И мисля да направя един клип на мене, който съм аз, на десктопа ми, ако мога изобщо. Програмата го позволява това, не знам само за игри ли е. И ще снимам на много, на лига най-често мога да снимам, да ме видите колко съм зелен на нея също. Най-добре съм си на World of Tanks. Там съм на Common теста, което ти позволява да имаш много пари. Не е хак, пак казвам, не е хак, няма как да хакнете World of Tanks, това не е възможно. Имате много пари, имам оригиналната World of Tanks, която не се заплаща пак, може да се изтеглите от playworldoftanks.com или просто worldoftanks.com. Може да играете много други игри, може да играете с мене, ще има като имам 10 абоната вече, ще има такова. Ще има такова томбола, извинете, че не мога да се сетам. Ще има томбола, с кой мога да играя, другите да не се сърдат, ако някой загуби, нали, от томболата. Ще има томбола на всеки 10 абоната. Значи на 10 абоната една томбола, на 20 абоната друга и така. На всеки 100 абоната ще има въпроси и отговори, т.е. Q&A. Може да ме питате каква игра искате да играя, каква игра мога да играя, хубаво ли ми компютъра, нещо такова, да ме питате за личен живот, примерно. Така нататък. Но за личен живот не препоръчвам. Без да пишете обиди, аз не съм този тип, който харесва обиди, но пак обижда, нали? И това мисля да е за клипа. И айде, чао! Така, само да спра.